Хайде пак. И много, много. Здравейте, скъпи зрители! Днес в Лично и практично ще ви покажа една уникална къща. Аз до сега не съм влизала в такава. Имам среща с един човек, който всъщност ще ни покаже какво е еко-къща, био-къща, дори пасивна къща. Какво означава всичко това? Сега ще разберем от него. Хайде! Отвън си беше студеничко, тук е вече малко по-топно, но не кой знае колко, но ми е много приятно да ви представя господин Добромир Машев. Здравейте! Ти всъщност в нашето предаване гостува вече веднъж. Там на Стефан и на Мария разказа за екокъщите и всъщност ние се намираме в една такава къща. Точно. Биокъща, екокъща, как е по-правилно да я наричаме? Може и пасивна къща да се нарече. И пасивна? Но, да, екологична къща. Много интересно. Разбира се, тя е още се строи, още се прави тази къща, но първото, което ми се набива на очи, ето тази тръстика. Точно така. Тази тръстика се казва рогоска и се използва, за да се нанесе на нея добре след това глинената мазилка. Тоест, ако погледнем насам, ще видим и глинена мазилка. Тоест, искаш да кажеш, че тази еко-къща е точно както едно време нашите баби и дядовци, праправ-баби и дядовци, да, са строили къщите с глината, с малко пясък. Да. Оборска тор са слагали също. Наистина? Да, и тук също има оборска тор. Не го ли усещаш? Я, не усещам нищо. Я да видя. Нищо не се усеща, но това е глина, така ли? Това е хъстарна глина. Ето тук даже се вижда и сламата малко. Да. И всъщност това е хъстарната глина, първия слой, а върху нея вече ще сложим втори слой, който е доста по-финен и може да се направи като финна мазилка. Добре, сега, стъпка по стъпка, кое е първото, което се слага сега? Първото са стените. Не, първото са стените. Да. И стените тук в тази къща са също много интересни, тъй като това са от сламени панели. Сламени панели. Готови сламени панели, които се сглобяват като лего. Да. Буквално за няколко часа, може да кажем, или за няколко дена цялата къща е готова. Може да се изгради за няколко дни една, да, цяла къща? Да, ми както я виждаш. Като сега, тази къща? Да. Ма тя е голяма, на колко квадрат е това? Ми над 140 квадрата. Добре, първо слагаме сламените панели. След това какво се слага? След това се слага покрива. Така, после? Да. И след това започваме да изграждаме стените. Върху сламения панел се налагат първо хъстарната глинена мазилка. След това имаме това, което тук в момента още го нямаме. Да. Се прави една, как е, там е мрежата всъщност, може да видите и мрежата. И върху мрежата се слага финна глина, която след това се боядисва с, в най-добрия случай, с минерална боя. Трябва да е задължително отворена дишаща боя, защото това е дишаща къща. Тоест имаме една вентилация, едно правилно разпределение на влажността, на въздуха. Ако усещаш, тук въздуха е много свеж, нямаш никакви емисии, тоест няма никаква вредна химия в цялата мазилка, в последствие в боята. Да. Имаш дишаща къща, тоест влагорегулатор, естествен. Нали, ако навлизаме вече в по-духовната част, за да се работи с глина, е много по той жив материал. Не е като цимента, който е обработен преди това на 1600 градуса и там просто всичко е замряло. Да, твърдо камък. Твърдо мъртво. Камък. Другото нещо обаче, което е изключително важно да се каже, е след 20 години или 50 години или 100 години, дори твоите деца, някой ден ако решат да си пренаправят тази къща, те могат да вземат абсолютно същата глина, да я разтворят във вода, пак да я нанесат и няма да плащат нито цент повече, нито стотинка повече, практически без да използваме нови материали, може просто да вземем старата глина, да, да я разтвориме отново във вода и да я намажем. И няма да има никакъв проблем за самата къща? Не, няма. Уникално. Да. Добре, давай да видим какво още имаш да ми показваш. Добър ден! Здравейте! Здравейте! Вие от някъде сте ми познат. Ами сигурно по строежите, като сте ходили да снимате, може сте ме засичали. Няма да се хвана. Не. Господин Фахардинов, нали така? Да. Много ми е приятно, здравейте. Приятно ми е. Само да ви попитам, случайно тази къща да е ваша? На жена ми. Така ли се казва? Да, примерно. Ама много ми е интересно изобщо, защо ви хрумна да правите такава къща? Ами аз така обичах да ходя на село при прабаба. Къщата ѝ беше от кирпич на прабаба и прадядо. И там това ми бяха най-хубавите лета. Вечер като легнем, се наспивахме много добре и се усещаше миризмата на кирпич, на глина. Това спомен от детството, съответно с вече някакви научни такива изследвания от моя страна по отношение на
кое е най-добро за, за семейството, по принцип, като дом. Добре, да чакай сега. Пак. И така, нали, започнахме да мислим как, кой, как, как да си направим идеалния дом. Да. И така стигнахме до Васто. Васто е древна наука за градоустройство, пространство, разполагане в пространството. Васто всъщност е предшественик на фъншуй. Кухнята трябва да е на определено място. Тя зависи от Марс, трябва да е на юго-исток. Баните, туалетите трябва да са на запад. И вие сте се опитали всичкото това нещо да го обедините и да построите тази великолепна къща. Абсолютно, абсолютно, почти, нали, с някакви малки, съвсем малки компромиси, защото все пак зависим от време, място и обстоятелство. Принципно по Васто трябва да е затворен юга, но ние го оставихме отворен, защото сме в България, зимата е по-студено, трябва да бъде топлина, опитваме се да постигнем ефекта на пасивна къща. Но като цяло съобразихме доста с принципите и законите на Васто Шастра. Кога започнахте да я строите и кога мислите, че вече ще може да се нанесете? Процесът беше, 2019 започнахме да я строим. В рамките на 2 дена се вдигна къщата, на 1 месец и покрив имаше. В рамките на 2-3 месеца вече имаше и прозорци и всичко. Само че после дойде пандемията. Така. И така, нали, изненада! Актьорското съсловие остана без работа. Ама сега е още по-страшно. Всеки изминал ден се качват още повече и още повече цените за това, което иска да строи, да строи веднага. Добре, де, има ли светло бъдеще да се нанесете все пак? Да, надявам се. Надявам се тази година до края, ама това ще... Това трябва, не трябва много пожелания, много късмет за случай. Естествена усмивка, естествени пожелания, всичко най-най-най-хубаво ви пожелавам. Пари, любов. Много благодаря. И не забрави да ни поканеш, когато къщата е готова, все пак да покажем на нашите зрители как изглежда. Да ви, в напълно е завършен вид, да. И дали е станало. И дали е станало, точно така. Ами дай Боже. Ще ни поканеш, нали? Ще ви поканя. Много благодаря за посещението. И ние ти благодарим. А, здравей, добри! Какво е на пода? Да, ама аз изглеждам сега много високо, защото съм стъпила на това. Това ли е конопена вата? Това, е конопена това ли вата, представлява? Да. Такова щастие няма. Те взимат просто и с двете ръце. Вляз, вляз, вляз. Виждаш ръчичките на децата по стените.